Здравейте! Днес реших да направя още един клип, обаче няма да е на survival на мап, който не съм играла, затова реших да снимам на него. Пробвам различни мапове. Сега ще ги видя. Ще го видя. Аз и други съм си приготвил. Може да забива много. Ще спра клипа на пауза да се оправя видеонастройките на Майнкрафт и се надявам да не ми забива чак толкова. То скоро. Така продължавам клипа. Мисля, че ще е по-добре. Така. Аз, знаете, не разбирам най-много английски. Правилата са да нямаме модове. И така нататък. Въобще не мога да ги чита. Това е екстра бутон. If you are... не. Айде. Искаме нещо. Да, може да не работи, защото е за по-стара версия. И е възможно. Да, дал ми е явно. Добре. Айде. Сега ще си избирам тим. Червен. Много... Първо ще види другите цветове. Червено ли? Ще си вземем от едното един слот. Така, другата е... Добре. Сложих таскаска, вече не ми трябва. И току-що мисля, че разбрах гейм мод 0. Добре. Не е гейм мод. Те натиснах той и какво? Не знам. Така. Тук. Добре, не бяхме заредили ченковете. И сега... Колко време е сега на клубът? Абе, не е много голям. Ти какво ще правя тук? Никаква представа. Лабиринт се наминавам. Тъй, няма да намеря зомбита. Сандък. И... Хора, аз мисля, че трябва да съм на гейм от 1. На гейм от 0. Скочи! Аз съм... Вече ще бъда и стрелец. Тарадалам. Де! Сега. Включвам командите. Game Mode 0. Сега вече трябва да се играе като хората. Окей. Тук още едно съндъче има. С наградник. Как да слезам долу без да ми вземете меч? Има начин, ама... Добре. С този шлак няма да е много лесно. Не стана. Не стана. Що не стана? Той стълба и мала, ама кой да я види? Така. В този мап не разбрах какво се прави. Ама сериозно, не разбрах какво се прави. Сега се катерим се. Стигам до тавана. Колко хубаво е. Вече става банално. Там е TNT. Ще ида към TNT-то. Да го гръмна. Мисля, че
Нямах право да слагам блокчета само, че... Не съм го прочела, значи няма да го направя. И кой има още съм така? Още един лък. Разбира се, другия отбор, който няма такъв, защото не играя в сървър. И клипа ни е най-интересния, но нищо. Падам. И, де. Това беше гадно. Това ще е за този клип. И до скоро.